Intercarro Mimaie, vrătite să zic fare. Zenușcă stanția, Zabonen Park. Make station, Zabonen Park. Uçse! Upravia! Да, а давайте это как раз там докажут, но решите на эту фиолетку. А? Давайте это покажем, нали? Да. Надо. Защо не мога да повярвам за това нещо? Да, наистина, да повреш. О, майко мило! Щях да припамам! Той е влак, след като ми е делегирал направо тръгна към Западен парк. Съвсем сам. Ама как така е тази момента позор? Не знам. Няма някакъв глич. Станция на Западен парк. Не е вероятно. Трябва да го изтриеш този влак. Ама аз сега го тествам и не го намерам. Следващата станция, Варда. Next station, Варда. Той явно вече отидал на Терминейта. Невероятно. О, майко мило, сега ще не мога да повярвам за това нещо. За първи път ми се случва. Най-големият глич в Sofia City Metro 2, който някога съм видял. Ох, аз направо вярвах това нещо. Ох, заборих я! Какво? Ох, аз вече смисъл беше спряла по средата на тунела. Трябва да дойдеш бързо, че пак ми не реагирам от писата. Добре. Анна Мария, какво се е случило тук? Не знам, наистина не знам какво се прави в момента. Такива сложни времена трудно се живее. Искаш ли да му плака? Не, той се там. Айде ще излязва ли ти, да не... да може да ти е по-лесно. Гледайте какво трябва. Ти успееш ли да го правиш? Да, спокойно. Ох, той направо е затънал! Затънал се едно ще падне! И аз падам. Малко ти направи, да? Да! О, Боже! Какви са тия гричове, не знам! Как успя А20 осмицата да спре по средата на пътя ми, братче? Какво си случил? Аз след нас и там нямаше нищо. Ами тук малко се случи един глед в цялата игра и нещата се местват в момента. Виж? Къде ми ловя? Ами той падна, то не тунела се премести и се изтри. А, падна! Да, ама чакай сега искам да се покажа нещо по-добро. Ако виждам номерния! Ама... но няма качеството... Е, хора, няма да успеем да каламе до вече, за съжаление. Така че ще спърше... Не го спирай, не го спирай. Младеж, чакай малко. Ще те заведам в стайчките. Кои стайчки? Ела на Константин Величко. Ей сега, само да видя мотриста. А, ето я! А, те тунелите нещо се размешиха. Да. Как стана така, бе? Не знам. Сигурно няма хакери от сега. Надявам се да няма хакери. Или някой там се направо невидим.
Чакаме тука, че се изгубих. Ай, ето. Ала, тука наминава ли си да се изгубите? Само не трябва да падам. Да. Кои стаечки имаш, моля ви? Ими. Да. Може ли да даде тя? Не. Е по-бързо. Не. Ето да тука. А, диспетчерските! Да. Аз не знам тия стаички, аз съм диспетчер в другия ми акаунт. Ама да ти кажеш ми на хората да бе? Искаш ли да се чуваме през другия ми акаунт? Не, о, тя. Аз съм там диспетчер. Хора, ще се чуваме на другия... А, не. О, Боже, а това там къде тела? Тука. Той изпитателния влак за още ли ще седи там? А, ами ще не може да го видя. Искам да се джойна от другия ми акаунт. Окей, да. Добре, хора, сега ще се джойна от другия ми акаунт и ще се върнем обратно. Здравейте, хора, върнахме се, сега съм в другия ми акаунт. Ай, Брагън, къде си ти? Брагън, не ги е велик. Диспетчерската са. Ай, ето. Искам, може да разбудиш на мен. Вече на сега на този екран ще трябва да си купя робокс и рапото. Добро. Мисля, 800 ли си взема? Не. Ако искаш да го погледи. А? Ако искаш да го погледи. Да, ще го покажа, разбира се. Ей, тук е изпитателния влак, хора, Йоав Русич. Няма номер. Само вместо седалките са му Йоави. Това не е правилните. Грешен цвят на седалки. Само не дей да летиш, защото ме гласкаш. Окей, няма. Ето ли го покажа една тайна? Това тайна? Тайна майна. Къде си? А, не седнах. Това е дърбор. Добре. Не знам дали си снимал на този брак. Това е една моя тайна майна, която не знам. Не те виждам. Ама аз съм дърбор. Вътре в депото? Да. От коя страна? От първата или от втората? Първата. А там при другите влакове? Да, при калито за ремонтиране. А, значи тука ли? Не, от другата страна, от другата. Аварийния влак. Да. Лепо се кача. Ей го тука, хора, аварийния влак. Този влак е минус едно. Да, те диспетчери могат ли да го карат? Не. Тъпо. Щото на мен би хареса, искам да го карам. Ми... Брат, ли искаш мога да покинам? А? А, ли искаш мога да покинам? Добре, след малко, че сега ми хареса тази гледка от звънка. Ага. Виждате хора тук най-хубавата част, защото се вижда на гледка от звънка. Казвам ви хора, посещавайте тази игра. Много ще ми хареса.
Не спирай на спирките, карай изпитателя. Не, как аз, как патах, бе? Да, братан, не работи. Само средната. Тука съм. Ето те! Домено му се вижда тука. Чакай, че паднах отново! Как ти бля? Не знам! Паднах от по 300 нещо. Ами добре, качи се и седни и на седалката. Тръгвай! Хареса ли ти след една хадограма, която сложи? А? След една хадограма. Да, но да хареса ми. Ще дойда при тебе, ако искаш. Окей. А ти спомняш ли си, като играхте с София Транспорт? На едно видео на Ливертопия и там играх ти на една къща и ти му каза да види една лодка и той като отиде и като видя и каза Но само не дей да го казваш, докато снимам. Не снимаш ли в момента? Кара изпитателя едно. А, ти не снимаш ли в момента? Снимам. А, окей. Карай изпитателя до летището. Окей. А, нали после ще ги кричиш, ще я видя? Да, ще ги кача всички. Радвам се. Не толкова бързо вървим. Не би ме. Ей го тук, къде съм се дал. Майко! Какво стана, дерегира го? Не, много се сбил. Браво, късмета и не вири, върви както трябва. Добре хора, сега ще завършим с клипа. Добре, виждане, надявам се да ви е харесал видеото. Лайка, поставете по лайк, удивете се и пей хора. На мен се абонирах и в TikTok и в YouTube и на него му се абонирах и в TikTok. Да, вие можете да се абонирате за канала на Вики и от мен. Хора, чао! Да, от мен.